Заради протестни действия джипитата в страната спират работа. Хиляди българи ще останат без лекар от днес. Протестът започна в областите Велико Търново, Кюстендил, Ямбол и Разград, като през следващите дни се очаква да се присъединят лекари и от други области, съобщават от Националното сдружение на общо практикуващите лекари. От Старозагорското сдружение изказват своята пълна готовност и подкрепа към колегите си. За мотивите за протеста и необходимостта от него разказва доктор Георги Бакоев, председател на Старозагорското сдружение на общо практикуващите лекари. Ние просто изпълняваме синхронно това, което е заложено. Утре вечер от 19 часа ще имаме общо събрание. Има анонси да присъстват и доста специалисти от болничната помощ. Най-вероятно след ще бъде взето решение, като настройката е в сряда сутринта да стартираме с ефективен протест в Стара Загора. Преди един час съм внесъл в регионална здравна инспекция и в районна здравно-осигурителна каса уведомителни писма, като допълнително ще уведомим колко от лечебните заведения, тъй като по смисъл на закона всеки един личен лекар е индивидуално лечебно заведение или групова практика. Дължа да се извиня от името на всички лекари, семейни лекари в Стара Загора и областта за неудобство, което ще им създадем, но повярвайте ми, това е и във ваш интерес и това е ход на края мярка. За да излезем на ефективен протест, ние просто нямаме друг избор. Стигнали сме до тук и сме взели това решение, защото просто никой никъде не иска да ни чуе, да подобрим условията на работа, достъпа на пациентите до медицинска помощ, безумията, които са сътворени в цялата тая една година, през която се опитваме да даваме становища, мнения, да пишем, да организираме срещи с министерството. Нищо от това не се случи. За съжаление, нещата вървят надолу. Затоваме в една бумащина, в нормативен хаос. Това е основното голямо притеснение на колегите. Има заложени и в новия така наречен служебен договор масани домислици. Много неща има за промени, които се въведаха на сила, буквално казвам на сила. И искам да кажа, че неистините или направо да окажа лъжите, които говори министър Москов за милионите в доболничната помощ, са само един голям сапунен михур. Това са пиар акции. Многото направление, ако седнем да коментираме член по член, алинея по алинея, нещата са изключително размити. Не може да се лъже така в публичното пространство и не трябва. Какво е обяснението на доктор Бакоев за разграничаването от протестните действия на медиците от спешна помощ? Говорях с няколко хора с огромен опит в спешната помощ. Говоря за няколко областни центри за спешна помощ. Това е самоволно излияние на госпожа Дислава Кателиева, която е председател на тяхната асоциация и която е тясно свързана с министерството. Казвам го съвсем отговорно, защото знам какво говоря. И това е една пиар акция, част от това, което е антипиара, което се осъществява в момента, за да се вбие в клин съсловието. Повярвайте, много от колегите знаят за какво става въпрос. Вярват. Страната доктор Мирослав Ненков, бившия министър в служебното правителство, министър на здравеопазването, предишното служебно правителство, каза изключително верни и точни думи. Това са думи на човек, който работи в системата, познава системата, знае проблемите и бяха много мъжки и точни казани неща. Искам да ви кажа, че има хора, които виждат нещата и хора, които стоят на повърхността и не виждат отдолу под черупката какво става. Доктор Бакоев допълни, че очаква в протестните действия да се включат над 50% от колегите в гилдията. За всички нуждаещи се от спешна медицинска помощ те работят дежурни кабинети на улица Александър Батенберг, 19, така че болните пациенти няма да останат без лекарска помощ.